Дяволската сватба в Скалище. Старите хора в Скалище разказват за едно място край селото, близо до реката. Там някога имало воденица, от която днес са останали само камъни, обрасли с мъх. Казват, че точно там в полунощ започва дяволската сватба. Първо се чува далечен тапан, глух и тежък, сякаш идва изпод земята. После от мъглата се появява шествие мъже и жени в бели дрехи, с фенери и венци от чемшир. Отпред върви булка с черно було, а до нея младоженец, чието лице никой не е виждал, покрито е сякаш с плътен дим. Музиката е едновременно весела и ужасяваща песен, която те кара да искаш да тръгнеш след тях, дори без да искаш. Веднъж група младежи решили да проверят дали е вярно. Отишли на мястото, скрили се и зачакали. И наистина, точно в полунощ процесията се появила. Един от тях, най-смелият, дръзнал да протегне ръка към булката. В този миг всички светлини угаснали и настъпила тишина. Когато другите запалили фенерите, него вече го нямало. От тогава казват, който спре дяволската сватба, сам става част от нея. И до днес, ако някой отиде край реката в тъмна нощ, може да види сред шествието още един сватбар млад мъж със светнали очи, който носи фенер и никога не поглежда назад.